Какво да очакваш в това видео? Тя май въобще не се притеснява. Притесняваш И се? аз съм супер притеснена, да. А я кажи на зрителите, какво изпи преди репетицията? 200 мл мента глуки валериан. Без грешка, нали? Не треперя. Няма. Аз вярвам в тебе. Ти вярваш ли в тебе? 90%. Вярваш в себе си. Дай да те пусна. Машина си. Браво. Тук е твоя дом. Сърце ми трепна, мали, душа ми трепна, мали. Беше наистина много яко и много зареждащо. Ще правим още много концерти, нали? Да.